Здравейте! Днес сме в нашия магазин Brandville. Ще говорим за инвестицията в луксозни чанти. Това е една голяма тема в Америка в момента. Купуването на чанта е мания, но и вид инвестиция. При нас може да дойдете, да донесете употребяваната чанта или чанта, която ви е омръзнала, и в рамките на 2 дни да ви дадем оферта, в която можем да ви я изкупим. Или да направите обратно. Донасите и си избирате част от нашата колекция, която ритмично всеки 2 седмици, 3 седмици получаваме нова стока, така че при нас винаги има нещо интересно. Най-важното, което е, гарантираме за автентичността на всяка една чанта, купена от нас, поради това, че сме партньори на фирма Entropy, с която верифицираме всяка една наша чанта и по този начин правим и изкупуване. Чантата влиза, правят се детални снимки и когато системата каже, че чантата е оригинална, тогава може да направим и самото плащане. Също така предлагаме тази оферта да направим верификация на тяхната чанта с заплащане. Тук искам да покажа част от нашата колекция на Chanel, Valentino, Prada. Отново имаме между 2 и 3 седмици ротация на различни модели, които идват при нас, така че винаги може да дойдете да се изненадате с нещо ново. Освен чанти, при нас може да видите и портмонета, колани, различни други аксесуари. Заповядайте на Патриарх Евтимий 11 в София или в нашия Instagram и уебсайт, за да разгледате всички наши модели, които предлагаме.